може ли централен столичен булевард при това в ремонт да се превърне в волейболно игрище? Отговорът на този въпрос даде инициативата на столичната община – булевард «Плажен волейбол». Мястото беше булевардът с паветата – Дундуков, а участниците бяха десетки – малки и големи. Знаете, на булевард Дундуков изпълняваме павиране на стилка следствие заповедта на Министерство на културата. За изпълняване на павирането на стилка е нужно много голямо количество пясък, както за основа на самите павета, така и за тяхното фугиране. И поради тази причина решихме сега в края на ремонтните дейности, буквално 3 дни преди да бъде пуснат булеварда, да се използва този пясък не само за фугиране на паветата, ами за да направим това игрище за волейбол, за да могат хората да се забавляват, освен всичко друго, по което изтърпяха по тези ремонта. Една такава инициатива показва, че в нашия град, независимо какво се случва, независимо дали една улица се ремонтира, дали е затворена и пречи на трафика, могат да се случват пък доста по-интересни и забавни неща. Крайна сметка пък и никога няма да ми се отдаде повече възможност най-вероятно да играя плажен волейбол на булевард Дундуков. Отсечката ще бъде пусната за движение на обявения срок 15 септември. Тук булеварда така или иначе е затворен заради ремонтните дейности и реално просто използваме тази първа отсечка, която вече е готова, да му направим този волейбол, а пък това няма да повлияе по никакъв начин на пусковия срок, който е за първи учебен ден и тогава цялата отсечка от Министерски съвет до Раковски ще бъде пусната и отворена за движение. На спортното събитие, освен оспорваните волейболни битки, имаше много музика, танци и добро настроение.